Защо? Да видим защо. Ами, искам да го направя, друга Родонев. Разберете ми, искам да взема книжка. Ми давай тогава. Съединител. Контакт. Мигач. Първо. Отпускай. Бавно отпускай. Най-сетне се видяхме, другаре Бруно. Както виждам, не си загубил времето си напразно. Вече полковник. Страшилище за комунистите. Най-върлак на шумкарите. Отдавна ли сте в София? Да, дойдох по празниците. Сигурно в Рим сега е прелест. Защо вие не сте ли били в Рим? Доколкото зная. Само два дни. Баналното сватбено пътешествие. Да, наистина, само два дни в Рим, това е нищо. Видя ли, че не е страшно? Спокойно, спокойно. Отпусни се. Не се натягай. Отпусни краката. А така. Чуваш ли? Сигурно е много приятно да носиш пелерина. Вървиш и нещо се вее за тебе. Разместваш въздуха. На тебе би стояла добре една пелерина. Па моите нужди не са по-малко от нуждите на всяка достойна вдовица, дето за една седмица си се мангизи от 6 различни благотворителности, щото умрел един единствен мъж. Наслушал съм се и на проповедници, и на министри, и само едно мога ви кажа, техното е кучешки живот, както и да го погледнеш. Ти си била много яка, бе, душа. Много здраво го стискаш, той е волан. Ще го щупиш. Спокойно, спокойно, отпусни се. Вземи ме, лоткарю, на своята ладия лек. Лада, искаш да кажеш. Добре да заминете за Париж. Защо трябваше да се връщаш? Аз те видях на тази гара. За последен път. Или да го разкажа. На 27 ноември ни напусна легендата Стефан Данаилов. Най-страшно е да те забравят, казваше той, затова трябва да се раздаваш всеки ден. Невъзможно е той да бъде забравен заради изключителния талант, блестящия ум, всеобхватната доброта и заради огромното си сърце. Всъщност, причините за това мастъра да намери място в сърцето на всеки свой студент, на всеки свой колега, на всеки свой приятел, в душата на всеки зрител са неизброими. Той е единствен и ще остане завинаги такъв в паметта на България, защото големите никога не си отиват. Въпреки болестта си, професор Данаилов пое още един клас в надфис. Това беше и неговия последен клас. След 8 дипломирани, които той изведе, днес неговите последни студенти му казват с Богом с постановката Луткарят. Това е техният дипломен спектакъл. В него ще се включат и част от бившите му ученици. Репортерът Яни Балджиян е на голямата сцена на надфис. Здравей! Добро утро от надпис. Аз се намирам на сцената, където снощи се проведе изключително емоционалният спектакъл Луткарят. Един спектакъл in memoriam на професор Стефан Данаилов. Неговият последен клас му посвети този спектакъл. До мен е част от екипа, режисьора на спектакъла и актриси, които са в главните роли. Добро утро на всички ви. Първо да ви попитам, снощи как премина? Беше ли по-различен снощният спектакъл? Ами той последните репетиции бяха по-различни от това, което обикновено се случва тук. Спектакълът със сигурност беше по-различен. Вие сте режисьорът на този спектакъл. Казахте ми, че не сте имали възможност да го проследите целия, но сте дошли в края. Какво видяхте? Странното нещо за мен беше, че аз влязох и почнах да гледам от стълбите. Последната една трета, може би, зверска тишина имаше в салона, което обикновено този салон е с доста стари седалки, които скърцат, хората се движат, мърдат и глада се пусне, ще да се чуе.
Което означава, че тези артисти така са играли, че са приковали вниманието към края на представлението на публиката, ще продължавали да приковават вниманието на публиката. Усетихте ли вие тази тишина? Тишина в... французите казват, когато е толкова тихо, има един ангел, който минава. Усетихте ли го това? Разбира се. Вие сте, само да ви представя. Казвам се Надирана. Усетихте ли ангела, който минава? Разбира се. И тази тишина не просто се усещаше. Всъщност, даже по едно време си помислих дали има публика и дали наистина някой ни гледа. Беше наистина много тихо и усещах това приглушено чакане на публиката, за да разберат какво ще се случи. Как си го обяснявате, че точно в този ден това се случи? Може би и нещо друго, освен вашия талант и игра. Да, мисля, че нашия учител беше с нас през цялото време. Не само аз и останалите ми колеги го усещахме. И той винаги ще бъде с нас от тук нататък, така че... Той, така или иначе, мълчанието е причина, за мълчанието е причина и това, на което той ги е научил, защото за да се държи внимание на зрител по такъв начин, тук на сцената трябва да се случва таинство някакво. И за това се иска талант, едно на ръка, умения такива, които да могат нали, да проявяват този талант и... Пак казвам, в крайна сметка явно ги е научил, защото аз се учудих. Обикновено зрителите в тази зала са така по-ведри, те са склонни към по-леките жанрове, а пък тук с хумор ще кажа, слава Богу, ние правихме драма. Пепи, искам да попитам и теб, къде репетирахте напоследък с вашият професор? С нашият професор, смея да твърдя, че от първи курс ние сме имали изключително много срещи с него. Всички тези приказки, че той не идва, че него го няма, не са така, защото ние прекарахме много време с него. Ако той не идваше тук в академията, ние ходихме при него в неговия дом, в хола, размествахме мебелите и си правихме сцените там. Той стоеше на дивана. Беше толкова много, много беше винаги весело и забавно, защото понякога си мислихме, че спи, че не ни слуша. В същото време той абсолютно всичко следи, всичко се чува, въобще нищо не изпускаше. И през това време се пият кафета, говори се, поръчва се храна, хапваме си. Да, много хубава и приятна атмосфера. Преди премиера, преди изпит, идваше тук, даваше своите последни наставления и така, винаги сме били с него и от първи курс до сега сме репетирали главно с него, с доктор Драгунчев и така, не страдаме от липса на срещи с него. Нещото, което мастера казваше преди представление, деца, казвайте си го, пука ми, не ми пука. Така че това е нашия девиз и сега и сега, преди представление, винаги си го казваме. Пука ми, не ми пука. Това е много хубаво. Да, разбира се, винаги трябва да има доза не ми пука, доза самочувствие и да, усеща се на сцената, когато излизаме със самочувствие. Но дозата пука ми към не ми пука е 2:1 отговорно. Разбира се, винаги трябва да сме отговорни към това, което правим. Дължим му го не само на него, на нашия преподавател и сами на себе си го дължим. Искам да ви попитам, според вас, той влезе и в политиката, беше депутат. По принцип политиката е натоварена с отрицателна емоция, обаче като че ли него и това го подмина, негативизма на политическия човек. Защо? Как? Той и тях на това ги учеше, че за да можеш да се качиш тук един метър над публиката и да бъдеш добър, трябва да си добър човек. Като казвам, че ги учеше, хокаше ги постоянно. Мен също ме е хокал. За какво ви е хокал? За какво ли не? Какво виси там? Какво излиза от тук? Мръдни се, бе, какво каза? От
от театралния жаргон неща. Но всъщност това начинът, по който ги научи тях да бъдат хем добри артисти, хем добри